Опа, извинете, аз съм Вайланс и днес имам ново геймплей коментер видео за вас. Картата е Crysis и аз отново играя с моя South Class, с FAMAS, с заглушител и... или Suppressor, както му е английското название. KDR-а ми не е особено добър, в смисъл 21.9. Не е много добре, но пак е добре. За какво ще говорим днеска? А, да. Значи, първо ще отговоря на един от въпросите, които ми бяха зададени в YouTube канала. И въпросът е... От всички Call of Duty игри до сега, коя определя за твой фаворит? Пита доктор Хубеге. Също така въпросът, който ми е зададен от Максим 1245, която е любимата Call of Duty игра, е, нали, подобен и ще отговоря и на двамата наведнъж. От всички игри, които съм играл от Call of Duty серията до сега, това са Call of Duty 2, 4, 5, 6 и Black Ops. Като мой фаворит определям Modern Warfare, т.е. Call of Duty 4 и Call of Duty 6, тъй като историята наистина си заслужава. И когато Infinity Ward още бяха цяло студио, нямаше ги уволненията, които се случиха миналата година. Наистина бяха свършили много добра работа и определено се заслужава тези, които не са играли и Modern Warfare 1 и Modern Warfare 2 да ги изиграят. Тъй като наистина историята е великолепна, саундтрака е великолепен, тъй като го е правил Hans Zimmer. Надявам се, знаете кой е Hans Zimmer, ако не, ще ви кажа. Hans Zimmer е човека, който е правил саундтраците на други известни филми и игри. В смисъл, визирам Карибски пирати, мисля, че и на Lord of the Rings беше той композитора на саундтрака. Но може да бъркам. Но Карибски пирати всички го знаете. Така, и принципно предпочитам такъв тип Modern Warfare битки, отколкото Втора световна война, Първа световна война, Трета световна война, майка си, баща си, не мерси. Както вика Кацо Бацов, айде чао, лека нощ, приятни сънища, мерси. Търи. Малко да коментираме геймплея. Много хомо. Играя с Assault класчето. Успявам да взема хубав трипл и след това спускам Care Package и ме убиват. В смисъл Care Package го взимам веднага, ама ме убиват. Мисля, че и тук пише, да, ето от трипла. Дан. Last Stand Noob, но го взимам и headshot и два шишкила, както обичам да казвам. И сега отивам в изоставената сграда, за да си пусна Care Pack-а. Между другото, никога нямам късмет в керпакове. Почти винаги ми се пуска амо. Това е може би защото нямам Hardline Pro. Трябва да го направя. Този път скарах късмет с напалма. Пробвам и за да го пуснем. Фейлвам между другото с напалма. Не е както винаги да взема някой клад или 5 kill. Взимам само двама. Но... двама. Колко са толкова. Да, убиха ма. Какво друго да ви кажа? Вчера си взех Uncharted 2 за Sony-то и вече съм на 6 или на 7 чаптър. Играта наистина е велика и определено е Game of the Year. Сега нямам търпение да идва края на годината, за да си взема Uncharted 3 и да се щупя да играя. Да, буквално да се щупя, тъй че Modern Warfare 3 може да я пропусна. Не, как ще я пропусна? Ще я взема сигурно 100% ли. Освен ако не съпва прекалено много. Не знам, ще видим. Така ли, в смисъл, надявам се това коментир ви да ви хареса. Малко по-различно от другите. Не говоря чак толкова много сериозно. Обичам се разчупя малко леда, деца вика. И пращайте ми въпроси. Посещавайте Game Lounge, сайтът, който блогът ди, който пишем аз и Фристис новини, правим геймплей коментарите, ревюта и други. А между другото и Фристис е направил коментар видео на Modern Warfare обаче.
Така че можете да го видите в блога, колко ни е лепо ме уби. Та, можете да го видите в блога и да коментирате, вотвайте, сабскрайбайте и така нататък.